Бог си показа милостта към мен и Господ. Господ никога няма да ме забрави. Милостив е Бог. Аз вярвам, че Бог няма да ме изостави никога. Милост показа пред мене. Амин, Господи. Двукачествен рак. 2 години ходя по лекари. Не може да ми открият болестта. Бог, когато зреках към Бога, виках: Господи, викам, ти само можеш да ми откриеш болестта. От какво съм болна? София, Пловдив, навсякъде. Не можеш да ми намерят болестта. И когато ми намериха болестта, злокачествен рак. Кило и 100 изкараха от бъбрека ми и хвърляха ми бъбрека. И не знам, благодаря на Бога, че разсейки нямам. Както гледате, втората година, правя година и половина как съм оперирана, който ме гледа, казват: изглеса ли, че си болна от рак? И оттам вече почнаха и другите болести. Имам астма, имам захарна, имам висококръвно, имам артеросклероза, не знам какво, други болести. Но благодаря на Бога, Бог не ме остави на легло. Това е живи свидетелство. Те всичката махала, може би и някой не знае, защото аз много рядко ставам да хваля Бога в нашата църква и нямам време да ходя в чуждите, защото финансово сме затруднени. И благодаря от все сърце и от все сърце за всички братя и сестри, които се бяха в молитва и се моляха за нас. Нашия Бог чува. Той е жив. Той наистина възкръсна. И в наши сърца да възкръсна и за всички да се променим и да имаме любовта, да обичаме врага си, да обичаме ближния си, за да може Бог да се смили над нас, защото сме грешни и недостойни. И благодарим на всички братя и сестри, които са дошли, Бог да ги закриля, Бог да бъде с тях, Бог да ги благослови и семействата. Исус възкресе! За Неговото изцеление, за Неговото благословение, защото Бог наистина всички. Бъдете благословени в името на Исус. Моето благословение е много, огромно. Но пастора Пат Иван ще го види. Той е за хвала пред живия Бог. Там, където работя, без образование работят. Но стартувам инсталации правят, мили брата и сестри. Но Бог дава мъдрост на простите, да ме разпознават знаещите. И батерия. Искам да благодаря на Бога, че Бог ме стави на приятела, мили брата и сестри. Той е казал: искайте, търсете. Който жив да ви твори на всеки един сърцата. Това не ви прави по-слаби. Ние живите имаме сърца, да ви това да избавим страдареца, мили брата и сестри. Колко? Бъдете благословени в името на Исус. Искайте. Неговото число е 777. Бъдете благословени в името на Исус.